Красимир е геймър, а Нестор – астрофизик. Запознават се на протестите, в които участват от първия ден. Свързва ги само общата кауза на демонстрациите. Затова в сряда заедно влизат на конференцията на ГЕРБ в София Техпарк отново в знак на протест. При една от почивките в речта на Бойко Борисов, в която се ръкопляскаше, тръгнах и аз да ръкопляскам и да цитирам част от неговите записи. И в този момент връхлетяха адски много хора върху него. Той започва да вика краси снима и аз започнах да снимам. Съответно, те, виждайки, че аз снимам, връхлетяха мене и се озовах на земята с адски много ритници по мене, като неистовата борба беше да ми откъснат телефона от ръцете. Чак по-късно си дадах сметка, излезаха много, много информация, която сочи натам, че те всъщност са някакви иначе частни охранители. Преди да бъдат изгонени от конференцията, двамата младежи понасят удари от момчета с маски. Едно от тях участва и в нападението на журналистката Полина Паунова. Според публикации в социалните мрежи, мъжът се казва Симеон Стойчев. Отново във Фейсбук се твърди, че той е част от спортен клуб Армеец. От клуба обаче опровергаха тези твърдения. Той преди година и 4-5-6 месеца, може би началото на март месец, спря вече да е състезател на спортния клуб, защото направи тежка травма и от тогава той не е състезател и не тренира в нашия спортен клуб. Клуба няма нищо общо с Симеон Стойчев, както и с каквито и да е други провокации от този тип, свързани с какъвто и да е вид политика. Сред мъжете, станали свидетели на случката, има такива със стикери на ГЕРБ под дрехите. А един от хората, които гонят Нестор от конференцията, е пиарът на партията Никола Николов. Бях кооперативен, напуснах пространството, но те, докато ме влачиха, ми разправяха: не се безпокой, всичко е наред. Няколко секунди по-късно, удар в стомаха срещу мене. Те са нещо като такава цивилна милиция на ГЕРБ. Значи тяхната позиция, че това са външни хора, влезнали да убият който могат и да избягат, е пълна лъжа, защото те стояха там часове. Представете се, на ни столове стоят всички министри, председателя на Народното събрание, премиера горе гледа как ме ритат и никакви мерки не се вземат. Тогава за каква държава говорим? Държавни органи на реда също присъстваха на конференцията. Според едно от нападнатите момчета обаче, въпреки призивите му, те не са поискали документи на биячите. След като дойде полицията, аз веднага посочих този човек, току-що ми посегна, искам да подам жалба. На което полицията отговори: моля, успокойте се, виждам, че сте възбуден. Двете момчета внесоха жалба в районния съд за физическата агресия. От МВР съобщиха, че самоличността на двама от нападателите е установена. Имена не се посочват. От София Техпарк ни отговориха в писмена позиция, че за охраната на мероприятието се грижи фирма Бодосот, от които са поискани обяснения за липсата на адекватна и професионална реакция от страна на техни охранители. А от пресцентъра на партия ГЕРБ през целия ден не отговаряха на обажданията ни.